Във всеки случай таланти има. И не само сред студентите, но и сред малките ученици. И ние сега ще ви покажем една четвъртокласничка от Свищов, която е математически гений. Малката Любомира има над 100 медала от състезания по математика. Само за последната година детето участвало в 22 състезания и на всичките е завоювало отличие. Любомира развила дарбата си с помощта единствено на майка си, без да ходи на частни уроци. Вижте това дете. Първото състезание на Любомира е във втори клас. Детето се явило почти без никаква подготовка, но за изненада на всички се върнало с първия си златен медал. Учителката е в началния курс съобщи, че има състезание, което се организира. То беше едно коледно математическо състезание и без абсолютно някаква подготовка тя отиде на състезанието и се класира на първо място в областта. Дори на първото състезание изобщо не съм се притеснявала. Аз не искам това притеснение да претъпява моите способности и затова ходя на повече състезания, за да преодолея притеснението от тестове, изпити, контролни. Любомира участва във всички математически състезания. Разказва, че за 4 години е успяла да вземе медал от всяко едно състезание. Колекцията й вече включва над 100 медала и купи. Тези състезания развиват логическото ми мислене и ми е много полезно. И всеки медал ме стимулира да продължавам да решавам задачи, за да мога да спечеля следващия. Времето, което отделя за подготовка, зависи от сложността на състезанието. Едно обаче е сигурно, че детето има не само знания, а и дарба. Тя реши, че така може би има някаква дарба и започна да я развива сама. Без да ходи на частни уроци, без да посещава някакви школи. Майка ми ги изважда от интернет, печата ми ги на хартия и ми ги дава, за да ги решавам. После заедно ги проверяваме. Въпреки усилената подготовка за състезания, Любомира разказва, че има време за всичко, тъй като решава задачите много бързо и с лекота. Изобщо не е вярно, че съм много затворена и че само решавам задачи, както си мислят някои хора, които познавам. Аз намирам време за всичко. Намирам време да изляза навън, да се срещна с приятели, да играя, да седна на компютъра и да прекарвам време с семейството си. Освен по математика, детето се явява и на литературни състезания, където също покорява върховете. Въпреки големите постижения, малката Любомира е категорична, че не иска да се реализира в сферата на математиката.